Обзаведен двустоен апартамент, намираш се на минути пешеходно разстояние от Мол Парадайс, метрото и Южния парк. Жилището е южно, с прекрасна панорама към Витоша, просторно, обзаведено много уютно, с телевизор и климатици във всяко помещение. Сами може да се насладите на прекрасната гледка, която се открива от спалнята и от хола. Холът е просторен, всичките мебели са нови. В апартамента е живяно само 1 година. От хола и спалнята се излиза на прекрасна тераса, която също е с южно изложение. Имате LED осветление, чисто нови електроуреди, фурната е нова и просторни помещения. Спалнята е също голяма, с панорама и излъз на терасата. Имате климатик във всяко едно помещение, включително и спалните. Гардеробът е голям и събира доста дрехи. В коридора имате още един голям гардероб. Банята е просторна с душ отделение и LED огледало. Жилището е свободно, готово за нанасяне, очаква своите нови наематели. Имате и мокро помещение, където може да ползвате за килер. Заповядайте да погледнете това уютно и прекрасно жилище.